Здравейте хора, днес ще играем Bedwars. Влязъл съм в един много як сървър, казва се Mad Gamble. Ние му викаме Mad Gamble, не знам защо. И той е много як. Доста често играем с приятели в него. И да, много як. Аз ще играя Bedwars. Ако искате за следващия епизод да играя Bedwars с приятели или да играя Sky PvP. Sky PvP. О, Азия, любимия мап. И да, ако искате, напишете Sky PvP, ако знаете какво е Sky PvP. Ако сте фен на Майнкрафт, се съмнявам, че няма да знаете. Мога също, ако искате в Cosmic Craft GTA да играя там. И забравих да вляза в кой отбор. Да. Напишете къде искате да играя в някой сървър, за който искате. Стига да не е премиум. Защото не съм премиум аккаунт. Mad Gamble не е за премиум, да знаете. За кракната Майнкрафт си. Тук целта на играта е общо взето. Вие сте човек и трябва първо трябва да обезопасите леглото си и после трябва да отидете да чупите леглата на другите хора. Общо взето леглата са ви като леглото е като живот, защото като имате легло се респаунват, като имате легло се респаунвате, обаче ако нямате легло и умрете, излизате от играта автоматично, махави. Тоест не махави, по-скоро ставате духче, защото ако ви убият и сте без легло, ставате духче и можете да спектейте. Играта е забавна, ама понякога стига, нали, да не си човек, който се ядоса, защото тогава ще бъде тъпо. Защото той има много неща, които могат да станат и ти ако се ядосаш на всичко, може и да спреш да играеш. Аз не съм такъв човек. Не се ядосвам на всичко. Ама ще се случи някой път да изкрещя, как бе? Защото все пак човешко си е. Да. Да знаете, че от време на време може камерата, по-точно таблета, да пада и половината екран да се вижда само. Ама аз ще го оправя спокойно, ако го забележа, ще го оправя. За втори път снимам видеото, защото предишния път не го бях забелязал и такова. Не го бях забелязал и към края нали, видеото беше така изрязано, сякаш беше тъпо. Ще надявам не бях между. Ще надявам тази игра да не стане така. Предишната стана много добре, бях обаче сам в отбора, защото просто си бях избрал такъв мап. И между другото аз ще ви... IP-то ще бъде в описанието. Вау, то как падна. Оу, то си малък. И сега тук ако скоча, може да умра. Джеронимо! Умри! Чао! Това беше яко тролване. Една голд. О-оу. Арбе, трябва да събера. Извинете, че от време на време така седи празно, просто сега точно няма за какво толкова много да говоря. Напишете дали всъщност искате да играя с приятели. Тука. Или на нещо друго изобщо. Да играя с приятели. Между другото имам възможност такова. Да снимам на... Кажете го. На Слендърмен мога да снимам, защото я имам. Напишете дали искате. Да искате. Какво правят жълтите в нашата... Окупира... Това никак не ми харесва.
О, добре, убих го тос. Убих го. Идвам, приятели, от моя отбор. Само дано да не ме оцели тос. Добре, ще си направя Iron меч сега, веднага. Защото и лък също. Лък също ще направя. Защото лъка е жизнено важен. Падни, падни, падни бе! Ако го убия с лък. Добре, излъкнахме се, не сме с счупено легло. Къде е? А, да, там. Вече забравям къде е Арна. Че искам да си направя камен кеп. Не! Е, супер всичко. Аре бе! Скари се. Става войната! Войната е! Напишете дали ви харесва тази игра в коментарите. Защото на мен ми харесва, тя е яка. Общо за... Mad Gamblet е много добър сървър. Ох! Махни се бе! Тъпто е, че някой от вас ще като мини пред вас и не може да стрелите. Ей така. Опа, чакай. Някой трябва да дойде в мен. Ела в мен. Елат. Махни се бе! Махни се! Гледайте, тос, ето, видяхте ли? Фак? Те си ма толкова. Фак. Защо всички минават през мене? Сега гледайте, никой няма да се осмели да направи пътя. Той ще се осмели. Трябват ми бутуши, те предпазват да не падне. Тоест, нещо като магнетизирани са. Фак! То ще да ма стъкне. Ако беше чупваш, чак да рече кутно. Няма да чупиш нищо. Синя май сам. Те са без легло. Не, те се няма да им дам. Разкарай се. Разкарай се. Разкарай се. Фак, сериозно. Как може съм толкова скрип, бе? Бам-бам. Чао-чао! Чао-чао! Няма да правиш нищо. Фак! Тос не мога да го оцеля. Бау-бау. Чао-чао! То си избяга. Гледай го ти. Ти кой си биш, бе? Кой си биш, бе? Те го биха наши. Едно голд ми трябва само. Едно. Взехте едно само. Взехте само едно голд. Смири се. Фак, не! Как ще умра, бе? Добре, ей, така става понякога. И се ядосвам доста. Какъв умрях? Чакай да видя. От зелен. От зелен. Как ще умра от зелен, бе? Те са толкова слаби. Точно в момента поне. Може някой да се обрадва всъщност. Как си замисля. Те са... Скоро може да свършвам клипчето. Не знам защо, ама може да го свършвам. Дано да се вижда добре, защото ако се вижда гадно. То няма да се вижда точно перфектно, защото все пак снимам от таблета. То не е важно качеството на клипчето, важна е играта. Не, всъщност, двете са важни еднакво. Напишете, ако искате, можете да напишете за някой сървър, в който да играя с приятели. Нали, ако искате, естествено. И аз ще играя там, ако ми хареса, естествено. Ако е хубав сървър, ще играя.
Под хубав имам предвид, нали, аз да го харесам и приятелите ми. Защото сме попадали на някои доста тъпи сървъри. Като сме търсили да оцеляваме заедно. А да, напишете между другото, може да напишете, ако искате да се го трепя. Може да напишете, ако искате такова. Тос къде ме изхвърли, бе? Фак, ще умра. Как го убих? Напишете дали искате да оцелявам с някои мои приятели. Или дали искате да оцелявам с... Нали, по-отделно с всички, да ги виждате, нали? Или всички заедно. И идвам да убия този син, обаче няма да стане. Защото съм на малко. И той ще ме отрепе! А не, сериозно ли го убих? Вау! Толкова е силен той. Което не ми харесва. Рано само да нямаш лук. Не, ама имаш овце. Пау! Зелените. Трябва искам да ги убия. Дано да е тука. О, да, тук е. Идвам да те спукам зелен. Фай! Фак! Този да не са хвърли. Не. Този май не знае всъщност. Или той затова тръгна нагоре. Този да ни падна във водата. Сериозно. Може да ми свърши тока, да знам. Ха! Умри! Умря. И всичките усилия за разкочи във водата. Вау. Така. Червените. Те са сериозна пречка. Тоест трябва да го убия. Ела, бе. Ти с Iron меч ли си? Фак! Това ме стресна. Изведнъж една овца в мене влиза и ме убива. Това... не. Ще кажа, това зелен ли? Така, хора, да знаете, че някои игри стават доста дълги, а някои доста късички. Да знаете, защото може играта, не знам вече колко време става. Чакайте. Ще видя, не знам колко време. Някъде 14 минути. Да, 14 минути някъде там. О, щях да падна. О, голд. Да не умра с голда, само че... Голда е много ценен бъд. Като си замисля, май ще бягам. За това! Имам 4 голд в себе си! Имам 6 голд! 6 голд! 6 голд, 6 голд, 6 голд! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Не мога оцелвай! Това беше яко! Fuck! Fuck! Кога сме били? Кога са ни изчупили леглото, бе? What? Естествено! Пътя е довършен! Отгоре са, нали? Отгоре са го изчупили.
Не отдолу. Добре, хора. До скоро.